Анджело е върхът! Ежегодното фото. Снимката, с която ще те запомнят. Трябва да е готина. Става бързо. Затова се подготви. Понякога си щастлив. Понякога тъжен. А понякога сякаш се измъкваш от блатото. Но чакайте, аз нали кихнах? Снимайте ме пак. Съжалявам, но не мога. Имам 45 минути за 100 снимки. Но това е училищната ми снимка, не може... Не можете! Тя е права. Такава снимка е социално самоубийство. Не, социално самоубийство е да си гениален художник като мен и да правиш снимки, за да си платиш наема. Все едно, вие трябва отново да ме снимате. Съжалявам, следващия. Не сме приключили. Кихането! Разлято мляко. О, красота! Какво правите? С моя фотоапарат надниквам в душата на нашето време. А за мен това е боклук. Истинската истина е скрита. Тя е грозна, мръсна и откровена. Все едно, господин Бърст, трябва отново да ме снимате. Съжалявам, нямам време за това. Но имате достатъчно време, за да снимате боклука? Това е изкуство, а това си ти. Всъщност, тази снимка никак не е лоша. Какво? Съжалявам, бързам, чао! Не се бой. Стратегия 1. Изтриваме старата снимка и ти правим нова. Няма да разбере. Сам ще я направя. Чисто е да действаме. Добре. Еха, доста силен прожектор. Имаш ли идея какво правиш? Разбира се. Бърст, той идва. Трябва ни по-добър план. Шър, ето тук сме. Ей, мис Перла ли отговаря за изложбата тази година? Мисля, че да. Идеално. Стратегия 2. Стъпка 1. Мис Перла ще ми позволи да решавам кой да участва. Ще стане ли? Как иначе? Не. Мис Пи, моля ви, обичам изкуството. А и това е ученическа изложба. Нали учениците решават кой участва? Добре, действай. Вече официално си ученикът-уредник. Стъпка 2. Ще използвам поста си на уредник и ще кажа на Бърст, че ще участва в шоуто само ако отново те снима. А ако Бърст не иска да участва в шоуто? Ще иска, като му кажа, че нямаше да го одобрят. Какво? Идеално. Това е пръстът ти. Нима? Поне не е моят. Току-що си снима корема. Така ли? Мислех, че снимам капитализма с цялата му параноя и алчност. Може и да е така. Но чуй, по-важното е, че нито една твоя творба не е одобрена за тази годишното училищно шоу. Моля? Аз не съм искал да участвам в това детско шоу. О, добре. Иначе щяха да ти откажат. Откажат? Как така? И кой е уредникът? О, аз. Заповядай. Хи, можеш да решаваш кой ще участва. Да, и за съжаление, твоите творби просто не са на нужното ниво. Какво? Ей, знам, че не е лесно, но ти не спирай да се развиваш. Чакай, искаш да кажеш, че нито една моя снимка нямаше да бъде одобрена? Именно. Моля, но те са гениални. Трябва да бъдат в шоуто, мястото им е там. О, харесваш ми, но просто не мога да включа какви да е стари неща в шоуто. Какви да е стари неща? Имам работа. Моля? Какво правиш? Трябваше да сключиш сделка с него. Изчакай. 4, 3, 2, 1. Моля те, включи ме в шоуто. Готов съм на всичко. Добре, ето какво. Искам отново да я снимаш, после ми дай нещо твое и ще те включа. Сделка? Да, благодаря. Идеално! Още не. Искам да видя моя снимка в шоуто.
Новата ми снимка е перфектна, Анджело. И сега най-после не изглеждам като откачалка. Ехо, какво има? Изложбата е пълна. Не мога да включа снимката на бърст. Трябва да му я върна. А? О, не. Тази снимка трябва да влезе в утрешното шоу днес. Не мога да го допусна, Анджело. Никой не бива да ме вижда така. Добре. А как ще влезем? Измисли ли нещо? Не. А ти, Шарут? Супер! Ти успя! Да, може да се разчита на Шарут. Кажи ми, генийче, как го направи? Беше отключено. Гениално! Това май е главната атракция. Готово! Дано не е избрал снимката на корема си. Добре дошли на всички на днешното шоу. О, добре изглежда. И без повече бавене ви представям борбата. Гениално е! Смея се и плача едновременно. Да, благодаря ви. Знаех, че това ще е хит. О, не! Нарекох я Кихотене. Може ли и автограф? Моят автограф? Вече си звезда, хлапе.